Реално, аз клипа от вчера не съм го качал, така че той ще го кача може би днеска. Или утре ще видим. Вие изгледате ли клипа? И двата клипа е, Тони. Да, мен само един, който е един час. Единия си го кръстил Димо Димов, а мен даже ма няма клипа. Много ясно е. Бях отляво, няма нищо. Йо. Бях отляво и... Там. Добре, аз тръгна тука. Чакай, те си къде са? Те са на там, другата страна. Тони? Да. Оп, тук има Fire Exit за тебе. Добре. Да знаеш, отивам да проверя. Добре, и всъщност това е ран. Чакай, ще оставя. What the fuck? Ти откъде дойде? What the fuck? Чакайте, сега ще ви кажа. Наблизо съм екър, съм екър. Ама аз взех 5 предмета. Между другото. Там няма нищо. Май, я чакай. Да, няма нищо. Има един ключ само, чакай. Ами, аз взех 5-6 предмета и съм ги пуснал на Fire Exit-а. На Fire Exit-а съм ги пуснал. А къде са? Къде е Fire Exit-а? Е, тука вляво. Къде е? Тука. Напред и вляво. Веднага. А напред ходихте ли? Да. Ама стабилно напред. Ами, мисля, че точно напред, да. И вляво. А тука? Тук минахме, но май пак нямаше нещо. Тук не може да клихме на чата. Тук не. Трябва да има друг път в началото. По-скоро тая врата, дете е заключена, трябва да я отключим от вътре. Лего. Чакайте, тенисчето играе турнира. Thank you.
И 343. Направо в Next Day, а? Еми да. What are you doing, boy? Yeah, try to see the junk. How is Murut как лягу? What the fuck? Hey, yo! А от тука можем да се върнем, бра. Не от това. Има ли нещо? Ми не знам, има Steam. Ще имам два предмета. Не знам. Ма стресна бе, брат. Радвам се, че си смел, ама. Това Steam откъде идва е деба? То нищо няма. Ти спря ли Steam? Димо? Димо? Фак. Оф, чакай. Розе? Да. Ами, в Steam-а в дясно. Където е Steam-а в дясно. Ало. Ало. Ячко. Ало, ало, ало. Ало, ало. То няма нищо. Ими, иначе нагоре ли остава? Ми горе има, да, ето. Има Land and Export. Тук в дясно. Топа я Land Export трябва да. Напред и плътно в дясно. Плътно в дясно. Не съм гледал. Някой има ли ключ? Аз. Ето те има врата. Чакай, чакай, стой. Той не може. Рън! God damn, bro. Fuck, чанк, бро.
fucking scared, bro. Хороше. Ох, у меня ползи. Аз съм там. И какво? Защо? Няма ли го, Димо? Не. What do you mean, не? Чакай, Ипа! Аме, абе, кей му чум? Юри! Какво, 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 какво? Отзарец беше, отзарец беше. О, шит! Не да там. Къде? На Тони, наобратно! Няма нищо, бе. Чуваш се, близко е там. Не, горе. Димо идва, внимай. Откъде е? Не знам, ела тука. Ела при нас просто. Какво ще ли смака? О, кой имаме от заре? О, шит. Че ма захапа, ама мамито ти. Трябва да вземем зап гън. А, what the fuck? Буинг! Я пак не можеш. Дай, дай. Искаш ли? Дай, дай, дай. Я още един път. Ще умре на третя. Няма. Аре, аре. Дай, дай. Искаш да умреш ли? Влез вътре. Ай, взе. Готел, ето, биби го. Както той те уби тебе. Нее... Айде, взема. Як! Предпочитам да убия лайнот. Айде, let's go. Няма са пазиш обаче. Аз няма са пазя, ама ще трябва на... На един удар да се сменим. Смисъл, мене ма удари, аз за ти излязах, аз съм критикал. И мене ма удари. Добре, ай, let's go. Аз ще го взема дебушек. Аз съм на критикал. Yes. Ай, без знак, Яна. Той ще вземе Диму и тръгваме. Обаче то се още тука да бебал. Тука е, тука е, тука е. Влезе го за цапо. Там нямаш. Ох, брат, фак. Мале, то се някъде тук да го ебам. Оф. Има, как успя да умреш въгъл, бе, брат? Фак, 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 фак! Ох, да еба. Ох. Ох. Ох, Димо, да те еба. Оф, не е той, войно, бе. Брат. Майко, как съм насрак, деееееба. Ето. Тихо. Ей, па. Трябва да мълчим в сейф плейса ни, деееба. Защото влизам и ми се замъгли екрана. Излязах с Димо. Изчаках малко, влязах да взема фенера и чух стъпките и ми се замъгли екрана. И се насрах, мислех, че ще ме убие. Здравейте! Здрасти.
Това трябва да сме всичките с някакви... с табели и да нападне едно само и да го бонкнем 4 пъти. Иначе... или запгъна. Кво купи, Тони? Нищо, просто му не избирах. А, окей. Реално нямаме никакви отстъпки в момента. Вече няма вземам нищо. Мисля, че на следващия... ще имам отстъпки. Ще имаме ли? После, следващия. А, знак, дали ще го взимаме? Между другото, това флашлайт тежи. Да. В сравнение с други. С други. 5 pounds. 5 ама спринт се усеща. No. Джордж, best friend. What? Okay. The Bratskin. Yeah. Where's Dimo though? Димо е very strong бетон, а? Strong and бетон, е? Йо-йо! Хоп! Добре, аз съм фул, излизам. Ики, бахи, мапа! Ко стана? Дай му края. Кой не? Надясно някой ходи ли? Чакай, отдясно ще минем, отдясно тук. Maybe there's a way. А не. Вдясно. А тук вдясно? Окей. Виж кой? Ами да. А вляво има ли нещо? Файринг. О, шит! Има турет. Да, видях. Няма нищо. Окей. Мале. Нещо идва! О, май бакли ме, брат! Гайс! Guys! Fuck. Echo! Но FireX за 100% някой излезе от там. Трябва да вземем върз телепортер. Колко съм правил.
Ma fuck, just start to time stuck. Къде си? Try more. Как ще я да умра, леле? Другата планета. Каля стъпи, бе, брат? Брат, ще знам! Той ти на другата планета, на някаква червена планета, Джиди. Овие. Офа. Имаме ли кинти? Имаме... За плотата имаме, да. Каже доста. Ох. Брат, аз... Не трябва да подам. Чувам? Не ги ето съм. О! Абе... Дай, дай пак! Ямо! Йоу! Ей, йоу! Gonna eat the zap gun, yeah? Йо-йо! Защо свънкаш? Искаш да цапна? Как е тази имам предметите велики? Ага. Не ми бачкат емоциите, бе. Мама. Ноу! Искаш да тъпна. Oh yeah, baby girl. I sniffed it, bro. Very nice. It's really real, isn't it? Are you in love with the coco? Oh, whoa! Yeah! Ари, ай се удари, удари се. Газам. Удари, удари. Hey, yo, I'm gonna die, bro! Ама, can we start, бе? Start? Bitch. Трябва да взимаме. Трифенера. Трифенера. Бомбокс, ако решиш, колко пари имаме? 594. Запгън. А, про флашлайта ни е намален. Имай го, запгъна намален ли? Не. Про флашлайта ни е на 5, брат. Аха! Дали чувам? Аз ще купя сега една търбива и аз. Видя ли мапа кафе? Nice.
Ja. Kde? Boxings. Who's gonna be the DJ? The most fearsome guy. Dimo, Dimo. Huh? Huh? You want me? Так гоняш? Я вам. А ты, ты, меня крит. Dimo Гуэзел, 100%. Представь, ты на любящий жив. Вил, сега нещото малко е, брат. Аз ви казах, че Димо го взел. Сега нещото малко. Вери бих циганен. Аз циганен не. Циганен не. Циганен не. Къде сме? If you don't know how to make chords, this is it. Congratulations. Double. Има ключ долу. Как се стресна? Димо. Бях в Кракен, не е там. Кой? В Кракен. Сигурно си го? Как Кракен, бе? Кракен? Не е Кракен. Не е Кракен. Димо се стресли от тянката. А, не мога те, бе. Няма Кракен тук, бе. Горе има ли нещо? Има Кракен. Къде знаеш? Защото видях. Със светещи очи. Къде бе? Тука горе? Не, не, тя е сянката. Сянката може да е била наша, то трябва да го видиш него, няма как сянката. Ааа.
Не, кога беше това сега? Видяхте ли го? Това беше... Видяхте ли го, бе? Нямаше нищо, бе. Аз видях нещо, но... Бракен беше само, че е червеня. Аз не видях Бракен, аз видях друго. Какво видях? Ми нещо тъмно ползеше просто. Не видях дали е Ипито. Бракен беше. Не, не, наистина, аз го видях, смисъл безправено страни с... Трябва сега до мейна има два предмета там. Бракена е било тегаво, ще умре някакво 100%. Той е гъз, мате. Тихо бе, тихо бе, тихо бе, тихо бе! What? Спрете, спрете дървото. Ти му падна! Ти му падна! Дърво ти отпред, да знаеш. Дропни ми малко неща на мене. Нищо нямам, дропни ми най-тежкото си нещо просто. Кажеш ли правнялката? Няма място, имам два ключа, в мене и фетнира. Чакай да ме изядат, брат! No fuck! God damn! Димо, being chilling in the booth!
Кой ви пори врата? Аз да. Не ми слушка с газа, брат. Ar VR sta... Oh. Ček, nije to... Ne! Pray for horses. Oh, brat, zašao me iz buča! Трябва да имаме доста малко пари, че да направим 300. Чай заради в едем нещо. Не, той тук е има още. От само област. Сто... Има ли това? Какво бе? Що си гей? Не. Защо Димо се самоубива? Защо? Димо, гей си! Значи, той не стича, че нямаме и пари, брат! И на страх на мърша, той се самоуби! Тъпо парче! Димо парчето, брат! Тъпо принцип по бетонката. Да, видях, чух! Fucking gay! Ми да умираме и ние, то няма нищо, чак, връщай се. Даже не искам да коментирам. Защо ми го причиняват? Защо? Защо ми го причиняват? Аз ще умра тука. Аз умирам остатък. То само Steam League, Steam League. Бате, ако знаеш, ако се обърна и вида брак е на... направо си лягам, брат. Аз се изгубих между другото. О, не мога повече. Не мога. О. Не мога. Бате, само сянката майт. Сплаши да еба. Ааа! Восачо! Восачо! Ооо! Ооо, няма да се върна вътре!
Oho! Няма как! Трима аутисти, брат. Игра с трима аутисти. Не искам да се обръщам. Нещо чува! Страх май! Сирам се. Хайде, бай. Fucking big brain. Yeah. Fucking big brain, bro. Big bolt, but big brain, yeah. Някой как вика, брат.
Ма го играеш сам той. Very nice, George. Yeah. Congratulations, boy. Fucking autism you got out, yeah? Look at this motherfucker, bro. Fucking autism you got out, yeah? Аз ще пратя първия клип на Емо, няма проблем. Димо, как си? Той сам скочи! Как е? Fucking gay. Забрахо се майта, ма! Сам! И парня! Ах, трябва ти фенери. Купи. Купих! А, си ги купил. Иде. Да. Окей. Yanaki, are you okay? Come to the scene. Yanaki, are you okay? I'm okay. What? Guys, it's not looking good. Има мина, внимайте. It's not looking good, guys.
Imamo. Kje ima predmet srštvo? Jasno. Amen. Ja sam fu. Ja sam fu. I'm out. Sad će ima braka. Nemam trpenje da ga vidim. Oh, ne. Ima varva, da znajete, ima varva nekada. Na počti 100% sam siguran, imajte. Ima je upata, da imamo. Neko je pomni li iskuda nekada je? Imao. A, what the fuck? Znači smo tuka, na sam, na sam. Tuka ima telefon, telefon, telefon. Neko da vzem. Бързо! Формир! Ще я доставя навънка пак сам! Ще изчакам да се възмаме толкова лето нещо. Какво няма? Взехме всичко. Не, не си на мейн, но останаха 3-4 неща. Не сме, взехме всичко. Взехме всичко, бе. Не, телефона не сме. Където, където, където. Няма ли не знам дали имаме точно. Обаче. 333. Сега ще видим. Сори да копа, ние ли? Аз да. Старт само. Да. Димо! Иде да продаваш предмети. Ай, ще имаме.
taj to spot, trajte drpiti. Sada ću izgubio možda prvi, good job. Kada smo to sad drpili? Motherfucker! Gdje mu rakijata, brat? Mogu odlazno stati proizmeti? Nemam jasno. Daj. Jasno je modalo sve. Ja jasno modalo. Znaš što rakija ima. Oh, Dimo. The company happy. Nešto 386, desk kad provjerite, mislim da stigam. Stigam i dosta nešto svoje. Aj malo sa zgobata od Dimu. Ne, to je na našte pari, ne na gobata od Dimu. A, okej. Gobata 100% što je to prvo. Čuvete še ga prodame? Ne. A to nije te te opkane što? Аз му прибрах фенера сега. Чакай, чайте. Пак губим пари заради Диво, човек. Е, много добре сме. Пускам. Абе, защо като сменя ми се пуска фенера, бе? Ти си рах стоянството, бе. Батко на ръба. Моя, кажи нещо. Аз Димо също не го чу. Yes. Аз му го казах преди малко. Ти чуваш ли? Не. Димо, що не говориш, бе? Не те чуваме откакто умряхме тримата. Аз ти казах отдавна, че не те чувам. Чек. Кво чек, бе? Чецка написал. Бааа, ти аутиста. Чецка. Да. Ало, да. Ало, е. Флашлайт ти е вътре в пи. Има някой вътре, правилно е тук. А? Гадим. Имаме инвърс телепортър, ако трима избягат или някой избяга, другия е вътре, може да стои. Може да излезе навън, ако е вечер. Може да го жимне. Йоп. И... Няре, аз взема един ключ сам. Кошер. Кошер си ти. Ай.
pa stresna, brat, sjera poznata. Uje. Skara, kills, bro. Ясно гледахте ли? Някой може да говори. Яна, къде е? На фанка е. Това премисля. Те малко се скачат. Ясно. Бобе! Кво стана, бе? Не. Има много път. Има ли? Има много път, да. It's a whole other game, bro. Ехи. Има стая. Къде? Наляво. Сам. Тука, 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 тука. Дима отляво. Какво е? Нищо, казвам, че съм тук. Няма нищо. Отвъркваме на една слава голи. Брат, няма нито един предмет. Holy shit. Аз съм? Те не са ли тука? Къде сте ви? Та врата по-кво. Къде сте? Къде има файрекс? Къде, къде, къде? Къде сте? Къде сте? Наляво. Тоест, дясно. Явам хвилиси. Тук в ляво ли? Окей. Да, два са един път. Къде сте? Чувам нещото. Къде сте? Чакай, тука сме. Ето. Има файрекс ти от тука. Да. Криват за мамбелец, къде си? Ето бе, еднак, чакай бе. Слез надолу. Бягай, бягай. Къде е файрексата? Лясно. Тя умря. Пойма бе. Оно идет пълзи. Сега Димо тъп. Аре бе, Димо бе, оно идет пълзи, къде ще го избягваме там бе? Видя ли го? Да. Дали ще успея да я намеря трупа, бе? Не, тя май падна. Падна ли? А, окей. Да. Е. Скоро трябва да е нас. Майна, сам. Има на мина много предмети. Е, давай ще отим на мина. Насаме ще... Кой излезе? Ало? Кой
излезе. Ну что, Дискорд? Прямо за предметы-то, значит. Yes. Колко предмет са много ли са? 3-4. Опа! Той стои пък пред вратата, щипа майката. Що постоянно отваряме, затваряме. Еми, то престои автоматично са и такова на вратата. Мършо! Толката? What do you mean? Къде е той? Ама защо бе той тръгна, бе? What do you mean? Чакай! Тъпли си? Защо е тръгнал? Зарево слеп, behind the car. Ама аз не знае, пиша, че е там! Малек! Бро, are you insane in the head? Бро, why you not safe? Защото, нали, казахме, че някой да отиде за предметите, ще купам. Ама ти не каза, че аз отида! Аз викам си... Ами да, защото... Аз викам, то стои тук, гледам го... Аз написах и си мислех, че си като му се разкрещя нарочно да го... Таковаш къде, да го привикаш към тебе и аз просто тогава спринтнах към мейна. I'm the dot, see I'm an instant run, bro! Бро! О, дейм! Ох! Георги проявява, ако спиши не заложим. God damn it, man! Oh, yeah! Only this map is good. For play, fucking map. 5 fire exit-а и 100 дървета. Трябва да намерим само 500... Афилирам, моля. А? Той ги е купил. Купих ли? Аз направо тио.
traje moč u... E, e. Alo? Jo. Čakaj. Nasamli ste? Някоги... Да. Аз бях само наляво и нямаше нищо. Стоя, ти имаме предмети, тям да ги оставам. Окей, окей, окей. Какво става? Ходил ли в дясно и надясно? Май не. Аз тук бях наляво. Той е да иде на същото. Дай да върнем нещата. Ай. Ако искате, чакай. Доста са като цяло, така че със сигурност. Да, да. След 5 часа са пускал ни лайно. Дед краде. Okay. Дед краде предмет. Даже ако из... Майка ти в устата, бе! На кума таргетна, бе, педерат! Майка ти към шипа. Ало, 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 латка, бе! Латка, бе, мършо, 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 мършо! Фак. Изяди го, бягай, бягай, изяди го, взяди го. Бягай, че и сам наш на име. И, Яна? Яна. Не знам. Екаре. Оф. Аз колкото по-напред отиваме, толкова по-зле. С това трябва максимум пари да имаме телепорт, мелепорт.
Трябва да отидем, аз ще взема предмети на Яна. А тя умре, аз мисля, че ти умре. А, тя умре, аз си не, не, тя. Ама не, не, чакай, чакай, той като я изяде, мисля, че не остава предмет, не съм сигурен. Май, няма да. Не съм сигурен. Добре, чакай, ако искаш, ще отида да видя, пък има нещо, ма дръпни с телепортера. Добре, ма трябва да влезеш вътре, за да дръпна. Чели да вляза вътре? В ентранс. Аха, разбрах. Да. Е, ми хубаво ще спринтна, ще спринтна към ентранс, ако трябва. Пази се спринт. Да, да. Е, сега walkie-talkie, ако имахме, брат. И то на карта, виждаш. А, точно, ако имаше червено някъде, щяхме да видим дървото и да му кажем, брат. Нали? Да, ама то... Тук е изчезнато и дърво. Е, къде... А, не. Мисля, че тук ще е подминал. Той е заминал нататък някъде. Дясно. Оп, добре. Това реално е там ли? Мисля, че ти е наки. Да, е там. А, и дървото ли е? Не, не, абсурд. Давай! Тони? Не бе, брат, това не е на обратно. Той да те телепортира вътре, бе. Не бе! Аз... Инвърс... Аз виждал хората и правят, бе. Да, но това е инвърс телепортер. Отвътре навънка трябва, трябва да... Инвърс е. Трябва да видим как работи, значи. Да не, да не би трябвало и вътре да има да се слага такова, да я знам. Е, отиди си. What? Мисъл, инвърс телепортер трябва да е отвът, отвътре навънка, нали? А пък нормалният телепортер е от тук, инвърс... директно отиваш там. По-скоро инвърс ми звучи като от тук на там. Не знам, ми звучи отвътре навънка, смисъл. Той е 30 секунди. Чекай, чекай, чекай. Скри се, скри се, скри се, скри се, скри се, скри се. Не стана. Не, няма ги, нито пред месеци и телепорта май също не стана. А защо не стана телепорта? Не знам. Со, излезе ли ти нещо, че... Не, абсолютно нещо. Телепорта да е от... Не, той има кулдаун, чакай, Дима има кулдаун. Ах, да не, ще се така им въртат телепортер, сега едно да е от тука завътре. Да, и аз така си... Аз им върт разбирам от там насам, иначе нормален телепортер би трябвало да си е от тука там. Добре, искаш сега да пробваме да влезем от... Той в колко са дали, ще са лесни кулдауна. Не, аз съм виждал от клипчета, хората застават вътре. Да, но те са, те са, те са два, това ти казвам. Те са буквално два, от които... Ма кулдаун. Еми, значи другия просто си е за наобратно това. Пък то се е за натам. Следващата кулата ще трябва да пробваме. Добре, ние докато прочваме фенери, че може някой да влезе. Има 58 секунди още. Кофтото е, че те спалва на рандом място. На рандом място, я не може да излезеш, като нямаш друг телепорт. Седеш се? Трябва някой да го пробва. Хе! Според мен е... Ай, Янаки, давай. Заставай. Според мен е... Не. Според мен е работи така. Трябва да се купят и двата телепорта. Единия не се ли слага някъде вътре? Не, това няма логика да са двата. Не. То в принцип може да влияем повече от един човек, тъй че ще може да се качим тук трима. Явно то се обратния. Еми хубаво, айде да пробваме тогава. Е, за какво да пробваме, като в началото може да влезем просто, ако няма...
Добре, дайте да... Вход на къде, тогава ще се разделим просто и ще влезем, защото то... Даже не може да купим нищо друго. Трябва да не еднакъде да купя флаш. Ама... Трябва да съберем 250 ел. Да. Не е много, но не е малко. Мизардец в енергия. Аз тръгвам напред, е. Браво. Е тук палеш, не? Да. Капре. Хело! Аз светнах и взех два предмета. Ох! Гайс? Йо! Само да кажа, от тука наляво съм ходил. От тука наляво. Бре. И мисля, че излязох от тука. Да, де цвети. Така че на другите места не съм ходил. Тук е за причина, то това не е няма за осъпра. Тук има път. Хора, ларва! Чакайте, ларва! Има ларва напред, да знаете. Ама другите... А, те... Добре, значи... От ей тука трябва внимаваме, чакайте. Имаме ли лопата, не нали? Някъде... Значи, мисля, че сме надясно.
Знаете ли пътя къде? Ага, окей, окей, окей. Някъде тук сме. Ето къде. Да вземем генератора. 106. Генератора? Малко са, да. И генератора трябва да вземем, да. А вдясно ходихте ли тук като влезем? Да, там е генератора. Бре, обаче аз ще я на Файрекс за тогава. Плаща да взема генератора. Окей. Ма изчакайте малко с генератора. Защото няма виждаме нищо. Штани тъмничко, брат. No problems. Ох. Ох, стресна си, брат. What the fuck? With fire. With fire. Виждаш ли го, бе? Не. А, той е от тук, бе. Той свети. Той свети. А, бе, брат. Стая обаче. Аз имам ключ. Естествено скок. А, там! Е отворено обаче. Е, може да сме идвали до тук. Може би дет не скочихте. Локт. Ми ще скачаме ли по? Дай долу да ви, дай долу. Те ги върнах. Ми аз ще отида да скоча тогава. Къде бе? Ми там. Те ли искаш долу? Не. Иди го върнете, аз нямам нещо. Тич, фенер съм. О, майко мило. Димо се върна. Ох. Аз влязах, трябваше да скочим на едно място и не знам дали не се връщаме в началото. Въпросът е, че трябваше да скоча, за да се дойда до тука. Тоест, ако се изгубим, тоест, ако нещо не нападне, трябва да скачаме. А Димо къде? Димо се върна да остави предмета. Колко пари ни трябваха още? Е... 200 е няколко. Ти му като го ставиш там близо 300, обаче апарати са само, не знаем колко ще го оценят. Тоест имаме 300 още направим. 224, обаче котото ни е 560 и сме на 0. Да, то ни е последния ден. Въпросът е, че Димо сега отида да достави Bottles, т.е. са 450. Добре, елате на Main Entrance, защото тук е абсурд. Нищо няма намерям, ние ходим да гледам. Ще трябва от началото. Оп. Fuck, бат. Тук има ключ. Този ключ не трябваше. Дебла, там имаше врати. А, тук има ключ, бата. А тук вдясно сте ходили, така ли? Да, там е генератора. Добре, тук плътно вляво няма. Има юпита. Чакай, ще оставя ключа. Дядото беше юг. Там е. Там идваше.
ще оставите ключата, ебо. Димо, я пусни върш телепорта, бе. Майка деба! О, мама, деба просто! Е, да вървим. Сигурност нямаме честен. Да, взели сме 232 от 216. Просто малко сме го изкъртели, ама. Гадем. Няма, бе. Има ли още? Има, още един. Те са три. Пише, че the company is buying at 100%, което не знам какво значи. При малко беше 77. Трябва да извикам. Брой е тук отляво. Да го става проба. Брат! Брат, сега ще е някакво такова с 60. Фак! 100! Заеб. Сега съм много малко сигурно. С 100! Сега кът вземе това ще стане с 60 и нещо. А, пак с 100! Заеб. Не е така ли заложим? Не, фенерите нищо не струват. Бумбокса? Пито. Деба, на ръба. Good hustle. На ръба. Ма телепортирайте. As you have not met the profit quota, Jeffadonis has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Гадео! Сега поне 130. Yeah, now it's fun, it's easy.
Е, у мен да два оверкил у него. Welcome to your first day on the job. No. This is your very own autopilot ship. Come on, Pedras, let's go one more. For the duration of your contract.